Нека да чуем сега изпълняващия длъжността председател на Народното събрание Мирослав Иванов. Здравейте! Ние трябва да покажем на хората, че сме тук, че не сме били тук само за кампанията и само с идеята да станем народни представители и да влезем в управлението. Нашата ясна концепция е да променим цялостно начина на правене на политика и в този процес да го поставим на основите на почтеността. Здравейте, приятели! Предстои ни още една много важна стъпка по пътя към това да имаме по-добър живот. И тази стъпка е в неделя. Президентът Радев показа, че работи в полза на хората и в полза на обществото. Той се обяви против статуквото, против корупцията и престъпността. Ето защо неговото преизбиране е гаранция, че промяната може да продължи. Аз ще подкрепя президента Радев. Направете го и вие и гласувайте в неделя. Господин Иванов, много тежки думи вчера от президента при връчването на мандата, включително и от БСП остро ги осъдиха. Някои казват, че това е погазване на Конституцията. Предполагам, че е изключително тежко за вас, които бяхте сочени като негов инженеринг, да чуете това в крайна сметка, да се стигне до тук. Затваряйки тази страница, не искам да вадим скелети от миналото. Всъщност, ако трябва да върна лента малко по-назад, аз съм убеден от ден едно, че президентът ще наложи вето. Той няма да пропусне да си направи този пиар. Не толкова, че е загрижен от необходимостта да има прозрачен и честен вод, а просто ще си направи един пиар. За мен лично на първо място буди недоумение и така събужда неприятни чувства как президента започва да говори в един глас с ГЕРБ и с ДПС. Аз уважавам господин Радев, той е добър президент и всъщност, ако трябва да върна лента малко по-назад, нашата ясна концепция е да променим цялостно начина на правене на политика и в този процес да го поставим на основите на почтеността. Аз уважавам господин Радев, той е добър президент и за нас тънките сметки не са решение. Благодаря ви, господин председател. Господин Иванов,